на свободност. Да. Allez, starter! Нас угоднались? Не. Напред и на ха. Чакай, мога увидеть. Чакай, мога. Тя не знам на коя скорост е. Дай обратно, бе. Дай. Я виж сега на коя скорост. Сега на неутрална. А, на неутрална ли? Така мисля. Я изправи вулана. Дай да го бутам. Да. Дай на обратно, бе. Давай. О, нищо не е като трябва. Дай на обратно, бе. Добре. Начай да освободя от скорост. Я дай малко напред назад. Не, скорост. Не, сега на скорост. Пак. Не, бе. А, подмина. Ей. Само, че като казах ти да бутаме след тая. Чакай, ще засиме малко по-нагоре. Не, чакай да видим сега дали на свободно. Да, те виж на свободно. Не, на скорост. Ти кога включи? Я? Не. Да? Не, на скорост. Не. Я? Не. Я, пробвай без седнито да включиш свободната. Да, нагоре към тебе. А? Ей, дай малко. Само че изчакай да набереш малко скорост. Не, ляво. Yeah.
А?